Друг път от 10 часа не мога да я прибера, Жане. Разбираш ли? Не, ама няма да върви оттатък да се пусне да гледа. Трябва да е в компания. Че се харесва ми и тя се носи. Да. Ти си демократична баба. Как може Ама да моля ти се, прави нещо. Ама... Не е демократична баба, демократична Добре. дама. Какво? Безстрашни шпиони! Безстрашни шпиони! Идва! Попречи на един шпионин да се срещне с бандата си. Добре, не го яш. Чудесно дозира. Дай го на бабка. Айде сега служи си. Глеша, хубраша. Сега ще надокументират тук. Да. И пак ще излезем извън конспирацията си. Чисто нова, костенурково-зелена кухня. Колко хора имат такива? Той ще изпрати на Симеон Дянков трапезата. Знаеш, колко е българина. Да, бедният българин и сега ще му предложи да намали пенсиите. Те, нали сега не на всички. Ние сме от тези, дето няма да ни увеличат, нали? Ама вие го искате. На здраве. На здраве и добре сме дошли. кандидат за пенсионери. Ние птим нищо не знаем. Ние го знаем като информация. Ленче, ти направи ли си опетата?